следващите години. Ето какво каза Кузнецов за работата на Мари Стоилов и за развитието на футбола в Казахстан. Като цяло са много доволни от това, което показва в частност Станимир Стоилов и другите треньори на Али. И вече цяла Европа разбира за футболен клуб Астана, за другите казахстански отбори покрай него. И самия факт, че в тази национална гарнитура фигурират няколко футболиста от футболен клуб Астана, говори красноречиво за работата му. От друга страна, казва, че самия факт, че са избрали България, също е причина това, че работят наши треньори там. Утре Астана започва участието си в груповата фаза на Лига Европа. Какво очаквате от срещата? Очаквам успешно представяне и при всеки случай победа. Нека може да е с 1-0, но да е победа. Днес във вашия състав има едно момче, което е в школата на Атлетико Мадрид. Можете ли да разкажете малко повече за него? Капитан команды, как раз сегодня автор гола, который забил. Радващо, че това е именно и капитана на националния отбор, който днес отбеляза и гол. И вече всичко е документално е оформено, всичко е решено, той ще състезава за тая юношеска формация на Атлетико Мадрид. През последните години казахстанския футбол се развива много. Каква е според вас основната причина за развитието? В последнее время Казахстан вообще в футболе развивается очень удачно. Какое ваше мнение, какая именно причина, чтобы добились этой результаты? Една от главните причини това е ролята на президента на Казахстанската футболна федерация. Най-важното е, че той е ориентирал изцяло футбола от там, откъдето започва, от детско-юношеския футбол, от инфраструктурата, от строежа на футболни центрове. Важно ли е, развива ли се и масовия спорт в Казахстан, успоредно с професионалния? Това ли е една от стъпките за развитието и на професионалния спорт според вас? Президента на федерацията е направил такова предложение до местния парламент, че 20% от бюджета да отива да се отпуска за развитие на масовия спорт и в частност в футбола.